Това е Пловдив. Българите много обичат колите, имат от двете и по трети колите. В България вярват, че всяка дупка е кош за буклук. Това са Айфеловите кранове. Всичката дупка, където има място, се застроява с нови блокове. Улица Сезам, това не е. Това е един от многото казина в Пловдив и в България. Отсреща има още едно друго казиното. В Пловдив живеят много големи кротици. Колко ли голямо чудовище ще излезе тук. Българите много обичат колите, имат от двете и по трети колите. И затова улиците много е задръстени. Проблеми с паркирането, виждате, сега се движим по-бързо, отколкото с колата. Това е нещо, което харесвам на Пловдив, че можете да се движите много пеша. Българите много обичат да теглят кредити, както това е Йордан Йовчев, борба против хлебарки и плохове. Обаче местните дерибеи, или така наречените предприемачите и кметовете са много силни. Местните народът, населението не може да направи нищо. Ще се разходи малко из магазинчатата, както им викат. Национал-капиталистическата компания Lidl предлага едни от най-високите заплати. Колите нямат край. Race the race.